Здравейте, започват новините в 9. Тримата българи, арестувани във Великобритания по подозрение в шпионаж за Русия, са се представили за журналисти, за да наблюдават цели в Лондон и Европа. За това съобщават медиите на острова. С още подробности включваме кореспондента ни в Лондон, Васил Христов. Добро утро! Добро утро! От Скотланд Ярд са открили у българите фалшиви прес-карти и брандирани дрехи на два известни телевизионни канала. Твърди се, че контраразузнаването МИ-5 е предало информацията за дейността им на полицията, което става повод и за арестите на петима души през февруари. Двама са освободени, но Орлин Русев, Бисер Джамбазов и Катрин Иванова са обвинени за притежание на 19 фалшиви документа с неправомерни намерения, включително паспорт и лични карти и документи от близо 10 държави. Медиите цитират информация, че фалшифицирането е ръководено от 45-годишния Русев от къща за гости в Норфолк и следователите са открили в стаята му оборудване за изработване на фалшиви документи. Българите, които чакат да се изправят пред съда през следващите месеци, също са имали връзки с апартамент в северозападен Лондон, разположен в близост до военната база Норхолт. Базата често се използва от министри, чуждестранни държави, държавни глави и членове на кралското семейство. Благодаря Васко, Васил Христов от Лондон. Продължаваме да следим развитието на тази история. Случаят с уличените трима българи за шпиони от Великобритания се отразява зле на имиджа на България и българите и българските служби. Това коментира в студиото на тази сутрин по BTV бившият министър на отбраната Велизар Шаламанов. Припомням ви, че за кратко през 2008 година един от задържаните Русев е работил за българския енергиен холдинг. Участието му в Министерство на енергетиката, което знаем, че е основният инструмент за руско влияние в България, и то в период, в който се говореше за тройни шлемове, за решително навлизане на Русия, поемане от Русия на пълен контрол върху нашата енергетика. Така че тези неща са притеснителни и пак казвам, те са притеснителни, защото явно това е станало без ДАНС да реагира достатъчно адекватно, така че да бъде пресечено. И второ, създава едно отношение към България като страна, чието граждани не са достатъчно надежни. И това се отразява на нашето позициониране в НАТО, в Европейския съюз. ГЕРБ все още няма утвърден кандидат за кмет на София, каза Йорданка Фандъкова в интервю за BTV. Все още се разглеждат няколко номинации. Името на кандидата на ГЕРБ ще стане ясно в началото на септември. Фандъкова съобщи още, че около 30% от жълтите павета вече са пренаредени. Правят се постоянни проверки за качеството на ремонта. Припомня ви, че това е поредното пренареждане на историческата настилка. Специално жълтите павета, отново ще кажа, там няма платен нито един лев до този момент. И разбира се, ако не се справи фирмата този път, няма и да бъде платен. Нещо повече, наложих санкция от 100 000 лева за увреждане на жълто паве. Така че тя проверката продължава. Съдът днес ще реши дали да остави за постоянно в ареста Веско Вълчинов. Той е обвинен за убийството на 42-годишния Кристиян Пеев, чието останки бяха намерени в канализацията. Вълчинов не се признава за виновен. Вчера съдът остави в ареста 24-годишния Константин Суботинов, който е обвинен, че е помогнал на сочения за извършител на убийството да прикрие следите от престъплението. Една от основните версии за мотивите е дълг от 2000 лева и провален общ бизнес проект. Ново огнище е възникнало през нощта в гората над село Изворище. Възпламенило се към 3-4 часа сутринта. В момента една пожарна гаси огъня. В района все още духа вятър, но според огнеборците ситуацията е под контрол. След пожара вчера изгоряха около 15 000 декара борова гора, треви и храсти. По информация на община Бургас, това е осмият пожар само за месец и половина. За щастие, пострадали хора няма. Продължава да расте броят на загиналите при опустошителния пожар на хавайски остров Мауи. 101 са вече жертвите, а около 1300 души все още са в неизвестност. Американският президент Джо Байден заяви, че ще пътува до засегнатите райони веднага, що може. Изказването идва след критиките за отговора му на опустошителното бедствие. Според местните, реакцията на федералното правителство е била бавна. Щетите се изчисляват на повече от 5,5 милиарда долара. Завършваме тази емисия с кадри от зрелищното авиошоу на ястребите на Румъния, което украси празника на Варна с нощи. Авиошоуто беше изпълнено с 5 самолета. Те летяха на височина от 100 до 1200 метра със скорост до 400 км в час. Първоначално се явиха във формация, след което изпълниха индивидуални сложни лупинги.
А сега прогнозата за времето и Натали Трифонова. Здравейте! Днес облачността ще е променлива и отново не е изключено в отделни райони на страната да превали. Ще духа слаб до умерена в източните райони и временно силен североизточен вятър, а максималните стойности ще бъдат между 27 и 32 градуса. В София максимална температура днес около 27 градуса. И в планините облачността ще е променлива, на места с краткотрайни превалявания ще бъде ветровито с силен източен вятър. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 20-21 градуса, на 2000 метра около 15. На морето също повече облаци, ще продължи да духа умерен и временно силен североизточен вятър и морето ще остане все така бурно. Температурите по морския бряг ще бъдат между 27 и 30 градуса. През следващите дни до края на седмицата вече ще бъде предимно слънчево и е малко вероятно да вали, а максималните температури ще са предимно между 30 и 35 градуса. Такава е прогнозата. Хубав ден от мен! Вие сте с тази сутрин, не само очакваните гости, но още един допълнителен. Гост изненада. Петия панелист. Радли втора камера. Ето там втора камера. Това е първото му телевизионно участие, не така? Това е първото му телевизионно участие, да. Малко е стресиран и по-скоро екзалтиран. Стресиран, не изглежда стресиран? Да. Изглежда. Развеселен. Беше много спокоен в Ньюзрума преди малко. Да. Разкажи нещо за него. Това е кучето, което те разхождаше в Южния парк, нали? Това е кучето, което ме разхожда. Да. Понякога аз го разхождам, но по-често той ме разхожда. И тъй като в 2 часа и половина ме събуди, без да казвам по какви причини. Е физиологично, да. Физиологични. Физиологични, искам разходки. Да. Добре е, слава Богу. И сега ето вижте колко е послушен. Стои и чака. Случи му се, най-сладкият панелист. Случи му се да се покаже по телевизията. Да, следващия път, като дойдем планирано, можем да покажем някои от номерата, които може да изпълнява. А, не винаги мога. И сега можем да хайде. Сега не сме подготвени и психически настроени. Добре, няма да те мъчим тогава. А на море водиш ли го? О, да, много обича да тича и да скача с топката във водата. Там, където е позволено, тъй като всички собственици на кучета знаят, че местата за четириноги са ограничени по българското Черноморие. На много малко места може. Има солени глоби, знаете, и правихме репортажи дори. На вълните радва ли се? Че сте много. Какви вълни има? Да. Ние сега отиваме да ги видим вълните в... не съм сигурен, Бургас по-скоро. Да, в Бургас, при Лораста, Матис, защото видяхме вчера какво се случваше по българското Черноморие. Дали е така? Лора, покажи ни добро утро. Добро утро! Силен вятър и високи вълни, така остава морето и днес. Въпреки, че на моменти е слънчево и времето е приятно, категорично да става закъпане в морето. И така е по цялото крайбрежие, навсякъде флагът е червен. Валери Бончев е един от спасителите. Тук всяка сутрин спасителите влизате да проверите какво е морето. Все така опасно ли е? Ами да, всяка сутрин всеки колега влиза на собствения си пост, проверява дъното. Тъй като от вълните е доста изровено, още на плечината, когато влезе посетителя, понякога е доста дълбоко, до гърдите, примерно, до, особено децата, те могат директно до врата да потънат, когато... Днес как беше? Ами днеска се е така изровено, от новото вълни, течението, мъртвото вълнение, още когато влезеш в началото е изровено, е доста дълбоко самото море. Продължава да има течение. Необичайно дълго като че ли продължава това явление. Четвърти ден вече. Слушат ли ви туристите, спасителите или не? Да, слушат на хората, защото видят, че е много опасно. Да, днеска е четвъртия ден на Милтема или шторма. Но днеска малко пада вълната, но дават го около 4 бала вълнение, защото е доста опасно. Дори днеска затворили сме моста, обадихме се на общинска полиция, просто да не се пуска никой, защото вчера имаше цяла група с ученици, които се разходиха, бяха слязли долу на площата, въпреки че има ограда, но е много опасно. Опасно, защото за самата площадка на моста просто се заливаше. Сега днеска по принцип малко една идея е по-малка,
но все пак гледаме да не станат инциденти, всички спасители са на лице, гледаме съвестно да се вършим работа и хората, които идват, им обясняваме, че просто каква е опасността, да изчакат още малко и да не влизат във водата. Опасността остава. Виждаме по пясъка на плажа, че не става дори човек да легне на плажа, пълно е с водорасли. Симеон Цветков, освен управител на този плаж, е и председател на Асоциацията на концесионерите. Има ли щети по плажовете? Говори и за инфраструктура и като ивица. Има, да. На доста места, където заливите са открити, плажовете са изядени. Тук на този плаж има поне загуба от едни 5, може би до 7 метра от ивицата. Със сигурност има щети по инфраструктурата, по безопасителните съоръжения, шамандури, буйове. Има взети чадъри на места от морето, шезлонги и шелтета най-вероятно. Тук успяхме да се справим с това да обезопасим инфраструктурата. Сега пред нас остава предизвикателството да успеем да почистим тоновете водорасти, които морето е изхвърлило. Да продължим с обезопасяването на плажа за туристите, които го посещават и да се подготвим за следващите повече по-хубави дни. Кога ги очаквате? Надяваме се до 2-3 дни вече времето да позволява хората да могат да плажуват напълно нормално, да плуват навътре и да практикуват водни спортове. Като споменахте инфраструктура, идвайки насам, видяхме шамандурата изкарана, една от шамандурите буквално на брега, част от спасителните постове са направо в морето, но въпреки това има спасители, остават спасители на плажа. Да, спасителите задължително са тук. Вчера извадихме някои от спасителните постове, понеже имаше опасност да бъдат взети от морето. Бяха вече подкопани основите им. Но спасителите остават на място. Ако трябва върху шезлонги, нали, винаги ще има къде да застанат, докато не се изправят отново постовете. Споменахте, че ивицата около 5 метра е унищожена. Тя ще се възстанови ли до края на лятото или ще се остане така? Как са вашите прогнози? Вижте, възможно е да остане на дупки, възможно е да не се възстанови до другото лято. Това е малко божа работа. За жалост, природата, която по принцип взима и после връща, отдавна вече е нарушена с брегозащитни съоръжения, които просто, нали, вече променят естествените цикли на морето и поради тази причина е възможно и да не се възстанови. Благодаря ви само за финала, Петър Русев. Може би от години, казахте от 2015, говорихте, че не е имало чак толкова силно, необичайно явление, което е познато като Мелтем. Но хората искат да знаят до кога ще продължи, кога ще можем да влизаме пак в морето. По принцип след такова време, може би прогнозата е между 5, 7 и 11 дена. Надяваме се, ако спре северния вятър, който е, или пък завали дъжд, и ако духне южния вятър, може да го свали, но надявам се поне още няколко дена да продължи това явление Мелтем. Затова хората трябва да имат търпение и просто да влизат в нашето положение, защото ние мислим за тяхния живот и за опасностите от давене. Благодаря ви. Имайте търпение. Не влизайте в морето. Наистина не става за къпане. Ние търпение имаме, защото сме в София. Да. Но се надяваме да отидем към морето. Наистина. Да. Аз лично смятам да се запътя натам съвсем скоро. Няма да те спре бурното море, да. Да, изчакай да сменят флага. Какво бихте правили, ако времето е такова и сте на морето? Много неща могат да се правят, докато човек е на морето. Например? Най-малко можеш да стоиш на плажа, без да влизаш във водата, след да се удавиш. Отваряш книга, взимаш си питие. И така, има много възможности. Да, ето виждаме... Това са кадри на живо от там в момента. Ето това правят много хората. Много има хубаво на хората, вижте. На брега, на безопасно разстояние от водата и големите вълни. Да. Говорихме се за това, че не е съвсем необичайно. Виждали сме подобни неща през годините. Вие били ли сте на такъв плаж до сега? Да, повечето хора обичаме да плуваме в малко по-големи вълни, разбира се, когато е позволено. Обаче виждаме, тук се засегнати доста части от плажа, така че да, ще трябва време, докато се възстанови всичко и се върне обичайния ритъм. Да
Продължим с други теми. Ето, морето все още далече от нас. Августов след дупка, за която в понеделник говорихме. Ето, видяли, на живо вече се материализира августов след дупка. Да, продължаваме с другите любопитни теми. Аз сега ще ви покажа на един наш колега, телевизионен водещ, собственото производство Дини. Говоря за Къци Въпцаров, който публикува ето тези снимки в Фейсбук и се похвали с Дините, които е отгледал. Тези двете конкретно на тази снимка са с общо тегло от 25 кг. Аз, между другото, това лято така и не попаднах на хубава диня, не знам за вас, но на Къци дините определено изглеждат чудесни, така че сега, ако ни слуша, да ни гледа, да ти няма нищо против да ни пратиш по една. Или някой от любимец. Да си хапнем, да и да опитаме. Да, изглеждат. Брадли също яде диния. Вчера, специално Брадли яде диния. Малка подробност е, че на Къци Бостана е в Гърция. Брали обаче обича повече чушки. Той обича повече чушки, краставици, ябълки. Нали така, Брали? Ела да ти дам чушка. Да, ние го забравихме за малко. Е, добре, може да го подведеш сега така? Ма мога, разбира се. Той сега знае, че го подведох, но няма нищо против да поскача. Спорт. А Брали, що се казва Брали? Извинявай за тъпия въпрос. Що не е Шаро? Що се казва Петър? Защото дядо ми се казва Петър. При нас е родил от Рица Петър Йосиф. Неговия дядо, не знам как се казва. Него е сигурно Брали. Не е кръстен на Брадли Купър. Просто така ми дойде. Добре, добър отговор. Друго обяснение. Едни кадри вчера от Софиядски много ми харесаха. Кадрите от стадион Георги Аспарухов. Сега ще ги видите и вие. Опашки за билети преди футболен матч. Наистина много е хубаво, когато подобно събитие предизвика такъв интерес. Това с Фенер Талевски преди утрешния матч с АПОЕЛ Бершева от европейските турнири. Сте малко в дигиталната ера, малко позабравени кадри, опашки, но се и бъгна системата електронната, така че това се беше на стадиона. Много е хубаво, когато хората... Само да ни бяха и малко по-хубави стадионите, да не са такива скапани и допотопни, колко по-добре щеше да бъде. А един от малкото хубави стадиони е този на Ботев. Вчера се, понеже тук беше кметицата на София, тя няма отношение, но и в София е голям батак със стадионите, ЦСКА, Левски. В Пловдив пък общината отказа да плати седалките на фирмата, която ги постави, и то доста къртовски работи цяло лято. Част от тях, разбира се, но и там голям проблем със стадиона, на който националният отбор ще играе на 7 септември. Утре е мача на Левски, наистина много хубаво, още веднъж да се насладим на тези кадри. Обикновено сме, нали, като видим фенове, викаме, те някъде се бият, правят зулумине, ето ги там чакат на опашка. Може ли само един въпрос, извинявай, че те прекъсвам, обаче, понеже казвам. Що ги няма червените фенове, защото отпаднаха? Не, защото казвам, че това ще играе в Пловдив. Да, контрола среща си Иран. Да, играеше в Разград, нали? Да. Защото... А кога ще играе в София, където би трябвало да играе? Ми, когато има приличен стадион в София. То това Васил Левски е малко спомен от едно време. Инфраструктурно. Доста е калпав. Но да, сега за първи път на 7 септември, ден след един от големите ни празници, в Пловдив ще играе национален отбор срещу Иран. А това значи ли, че следващите мачове отново ще се провеждат там или? Да. Да, няма да се казва. Стадион. Е, хубав е. Да, да, по-добре в Пловдив, защото ми се случи... Макар, че господин водещия с разградска вратовръзка такава в цъта на шампиона Лудогоре, ще играе в Ботев. Само едни кадри искам да ви покажа от късно с нощи. В Саудитска Аравия представиха голямата си футболна перла Неймар, който е позлатен, да, в Ал Хилал отива Неймар, ще бъде позлатен. Виж само какво представяне. Много ги могат нещата там хората, но 80 милиона му е годишната заплата, след малко ще стигна до черешката на тортата. Частен самолет, вили и такива неща, ясно. Един от големите бонуси е, че му е позволено да живее на семейния начала с приятелката си, с която нямат брак и в Саудитска Аравия, това е невъзможно. Помните, около Роналдо имаш такъв казус, може ли да живее жена или не може. И сега черешката на тортата. Премия от по 500 000 евро за всяка публикация в социалните мрежи във възкаляваща Саудитска Арабия. Или как да се казва, правиш се добра реклама на Саудитска Арабия. Въпреки, че само да отбележим, нали, Саудитска Арабия има доста поводи да бъде критикувана, нали знаеш? Заради правилата си там? Заради много неща. Така че да не влизаме в тази тема. Да. Ако срещу 500 000 лева някой може, евро, долара, може да пише хубави статуси, да печели пари. Въпросът е защо всички талантливи футболисти сега, Неймар не е пред пенсия. Той има още много години на футболния терен. Защо отива там? За много пари, както се казва. Това е много тъжно. Бензема, той и кой ли не. И аз така мисля, че е много тъжно, но и както те казаха саудитите, това е само началото, ще видите до година. Единственият, който ми избяга, беше Меси. Всички други, които пожелаха, отидаха. Но хубаво представяне. Хубаво представяне. Много, много хубаво. Много атрактивно. А иначе за Саудитска Арабия си прав, че в много отношения са за критика, но парите, както се казва, не мериш. А във футбола те изсипаха над милиард само това лято. Над милиард само за футбол. Имат дават. Да.
Седете за зеленото си говорим, защото ти отвори тази зеленко, тема. Зеленко да се появи от някъде. Вчера беше достатъчно да успяхме да го видим стига толкова. Обаче океаните ставали по-зелени заради измененията на климата. Това е нещо, за което искаме да ви разкажем. А и може да прочетете в сайта ни бизнес новините BG. Не знам дали можем да покажем публикацията, която аз виждам в момента на таблета. Става въпрос, ако не може, ще ви разкажа, но също виждаме. Да, вече се вижда. 56% от световния океан, територия по-голяма от общата земна площ, е претърпяла промяна на цвета между 2002 и 2022 година. Виждате още данни, които може да си прочетете. Също така да разберете защо се променя цветът на океана. Така, толкова. Четете в businessnovinite.bg. Всичко е там. Да се върнем обратно в студиото. Иво? Аз? Ами да. Натали, по-скоро Натали, бих казал. Добре. Добре, да, следва сега откос от поредицата ни «Жените на България», в която днес ще ви разкажем историята на една от най-успешните дами в книгоиздаването у нас. Историята на Милена Ташева следва сега. Всички пътища водят към книгите. Към книжния свят и Елфел и нейният. Тя е нежно, емоционално четящо момиче и жена с огромен опит в книгоиздаването. Тя работи неуморно и отдадено, за да видят книгите бял свят, да стигнат до хората и да събудят любовта им към четенето. За нея то е лично преживяване и ритуал. Казва, че любовта е към книгите идва внезапно, но се развива безусловно във времето. Представяме ви Милена Ташева. Жената, която е превърнала страстта към четенето в своя професия, която познава различни светове, която знае как да пренесе и читателите в тях, да ги развълнува и да спре да хаим с книга. Ние сме съвкупност от нещата, които сме прочели, защото сме си отраднали идеята. Една от първите книги, за които мога да твърдя, че са оказали много голямо влияние върху начина, по който мисля и днес, със сигурност е Странна страна на Робърт Хайнлайн, защото това е книга за свободата. Свободата на духа и свободата на идеите. Ами финални думи от всички и от Брадли най-вече. Да, Брадли отива на разходка вече. Дай надясно. Браво. Ляво. Браво. Айде. Вземи го и в, на обяд, на обед, в обедните новини да го покажеш и там. Да, да. Слушай, да съобщи и той новини. Да. Ами гледайте BTV, гледайте и обедните новини, с Брадли или без. Не, без Брадли. Няма да мога да дам ново изречение прочета. И също гледайте предаването, Брадли. Опа. Гледайте предаването ни утре точно в 7. Пожелаваме ви много успешен и приятен ден. Тръгна си.